Gas! Nee, moet daar gas op. Там къде е Кал, моля се качи с него и така. Той знае кога ми доведе. А да знае го там. Е, това е. Просто легна. Я си играй с Пламен. Тата, кой си не легнала така? Бей. Е, само дава газ чак. Е, късно. Сега му чух гъста.